взимаме 4 петици, нали така? Да. Така са. И ще направим следното нещо. Кой е с най-големи пръсти? Ти? Аз. Така, виж. 1, 2, 3, 4. Нали така? Да. Така. Сега ще направим следното нещо. Една карта, нали? 1, 2, 3, 4, нали? Петици. Да. Само че една карта трябва да оставим някъде. Къде ще оставим? Отвори твоята ръка. Така. Захлопи ти с твоите. И дръж здраво. Е така. Здраво. Е така няма да не мърдаш. Нали? Да не му мърда да покара. Съгласен ли си? И сега ще направим следното нещо. Така. Вижте. Какво имаме като карти? Петици. Какви? Купа? Купа, пика и каро. каро. Нали? При мен Така. с петията. Точно така. Покер играли ли сте? Нищо, Не. че са толкова малки. Еми няма как. По-добре не играйте. Сега. Ще направим следното нещо. Ти, защото си със свободни ръце, ще издърпаш пиката. Ето какво ни краището. Хвани го хубаво и го издърпай бързо. Дай. Така. Опа. Ето ние из партията. Сега да видим там какво има. Добре ли се получи? Не. Нали? Вижда се, тук никъде, няма излизане. Няма невъзможни неща.